И здравейте хора, аз съм Мишо и днес правя видео на Geometry Dash за първи път в канала. Но да, поради рождения ден, понеже канала става на 1 година, заслужихте да направя едно видео. Доще е малко по-странно на Geometry Dash. Много не съм снимал никога, така че сега ще ви покажа всичко. Ще се опитам да мина 6 нива. Айде, 6 нива. После ще се опитам 10 опита на Fingerdash и после ще ви покажа колко опита са ми трябвали на всяко ниво, колко скачания и така, да. Сега, да почваме първо ниво. Това между другото е платената игра, обаче съм с хак и имам всички скинове. И да, затова имам такъв скин. И да, ако искате, между другото, да снимам видео на Geometry Dash, как минавам още 6 нива или по-малко, пишете в коментарите. Ако искате видео как правя ниво в Geometry Dash, пак може да пишете. Но да, относно с това, кога ще правим видеа скоки, може би след 2-3 седмици, когато и той дойде, може да правим видеа, много видеа на FIFA, на Geometry Dash, на Brawl Stars. Калян може да снимаме и той ще дойде. Но да, но тогава има време, така умрях. Доста странно. Пак умрях. В момента аз се лигавя, затова умирам. И така, първо да минем първото ниво. Ще се изненадате на първото ниво колко много опити са ми трябвали. Обаче аз имам приятел, понеже това ниво не го минавах аз, приятеля ми, той не е много силен. Не е Коки, един друг. И да, това направи толкова много опити. Но да. Пак вземам монетата. Трябва да минем първо ниво. Шест нива, както ви казах. Може да се опитам 5 нива на 5 пъти на Fingerdash, защото съм на 96%. И да се опитам поне, ако мога да направя, да мина нивото в видео, ще е много добре, ама първо да си минем 6 нива. Тоест това ниво ще бъде, тия 5 пъти на Fingerdash ще бъдат бонус, защото вие сте много готини. Така. Взех монетата. Умрях много странно. Това беше доста странно. Не ме мислете, че съм слаб. Просто от много време не съм ги играл тия нива и докато се какво беше. Този път няма да взема монетата. И пак умрях на същото място. Това е доста странно. Но, да, трети път вече трябва да минем нивото. Не, умрях много. Толкова много тъпо.
Сега ще го мина. Според вас, кой ще спечели световното клубно? Както знаете, ние направихме прогнози с скоки. Кой ще спечели световното клубно? Според мен Реал Мадрид, защото аз съм много голям фен. А ако Реал Мадрид отпаднат от ПСЖ, това ми е един от любимите отбори и умрях. Но да, ако ПСЖ отстранят Реал Мадрид, съм за ПСЖ, защото това ми е един от любимите отбори. Просто този отбор показа на света как се играе последния сезон. С Дуе, Баркола, Дембеле, Кварацкелия, Донарума, Хакими, Нуно Мендеш. Пак стигнахме до тук. Този път отново ще взема монетата, защото е лесна. Някак си умрях преди това, но сега не би трябвало да се затруднявам. Пишете в коментарите, между другото, кое ви е любимото ниво. На мен ми е Blast Processing, може би. Geometrical, Dominator и може би това са. Да, минах и второто ниво. Сега отиваме към третото, което не би трябвало да се затрудняваме. Толкова много. Самолета, отивам за монетата. %60 стигнах. Тази монета не искам да взимам, защото е много гадна. Минах и трето ниво, добре. Първи опит. Отиваме към четвърто, което е доста... Не е трудно, но понякога е много гадно ниво. И аз затова не съм взимал нито една монета, защото не е хубаво ниво. Не е хубаво ниво. Както ви казах, 6 нива трябва да минем, плюс 5 опита на Finger Dash. Пишете също в коментарите кое ви е любимо, кое е най-трудното ниво според вас. Според мен може би е Dash, Electrodynamics или Hexagon Force. Трите нива са много трудни. Аз на практис мода не мога да ги мина, пък амо ли на нормалното. А при Dash ще видите, че съм минал 41%, това не е вярно. Това е един мой много добър приятел на Geometry Dash, ми го мина. Така, ето към края на нивото сме.
Така и четвърто ниво е минато. Остават две нива. Пето. Монета е твърде лесна, за да не взимам. Пето ниво не би трябвало да е много трудно. Тук има една монета, която също е много лесна. Това е третата монета. Сега идва обръщането. Това е много гадно на пето ниво. Една от най-трудните части на пето ниво, така че... Добре, минахме го. Към края сме. Съм забрал какво следва, само да не е нещо гадно. Тройно... Добре, минах и пето ниво. Отиваме към шесто, което е много гадно ниво. После започваме. После ще говоря. Това между другото е последното ниво, после фингардаша. И после ви показвам статистиката на всяко ниво. %. Добре. Според вас, къде е по-лесно да се играе на телефон Geometry Dash или на компютър? Според мен е по-лесно на телефон, защото аз никога не съм играл на компютър. Но да, според вас къде е? И умрях накрая точно на нивото. Това беше много гадно. Но докато не го мина, няма. Умрях отново на много тъпо място. Отново на същото място. Това ще е доста гадно. Почне 6-то ниво, много гадно ниво. Добре, минах тази част. Да, това беше чисто подигравка. Добре, не умрях на това място. Би трябвало вече да минавам нивото, защото наистина почва да ми писва. Така. 50%, добре, супер. Ето е най-гадната част от нивото. Добре, минах я. Само да не умра отново тук. Не. Ще мина ли нивото?
тройно, yes, минах нивото, супер. Сега 5 опита на Finger Dash. Както виждате, ми остава 4% и искам много да го мина, ама не знам. Добре, тук става вече малко по-трудно. За малко да умра и умрях много тъпо. Без да исках, цъкнах още един път. Айде, няма да са 5, ще са 10. Добре, минах тази част. Сега тук. Път няма да умра така. Самолета. Добре, сега идва най-гадната част. Не, умрях. Много гаден начин. Това му ми костваше цялото ниво, ама тук дори не изкочих, не знам какво стана. Добре, стигнах до робота. Това е супер. И умрях на почти същото място. После ви показвам статистиката и видеото ще свърши. Добре. Стигаме до това. Самолета. Той не е много труден. Не вземам стотинката, защото ще умра. Идва робота, който умрях. Остава 4 опита. Не, даже 3. Добре, самолета отново. Аз ще се опитам да мина за стотинката.
Успях. Това беше добре. Добре, ето е така. Моля те. Не, умрях. Просто там е най-гадната част. Умрях на 96%, защото не знаех какво следва и задържах и умрях. Но да. Ако мина лейва и ако мина после това с едно друго, почти сигурно, че ще мина нивото, ама трябва да го мина се някога. Добре. То опит не се брои. Последни два. Стискайте палци. Добре, стигнах отново до самолета, което е супер. До робота. Не, умрях. Еми хора, време е за статистиката. Първо ниво. Ето, значи 48 опита, 1631 скока, да, минал съм го. Това 60 опита, 35 опита, 42 опита, 42 опита, 146, 148, 460, 566, 300, 587 и още не съм го минал, 538, 711, 398 на Club Step и то е много трудно ниво. Electrodynamics 285, Hexagon Force 180, Blast Processing 385, това не съм го включил. Geometrical Dominator 679, това не съм го отключил. Finger Dash 1019, още не съм го минал. И Dash 435. Та да, хора, това ще бъде видеото за днес. Ако ви иска кефило, пръснете лайка, напишете един коментар и се абонирайте. Чао, до скоро!